Няма как. Живот свършихме. Всички сега като в Дамаск и настрани, няма проблем, може хора помога. Ами като много близо на Турция, там затворено. Америка забранено. Тя няма никой може влизане вътре. Чуя някакво бати Америки. Сами се заради Америка. Точно това. Никой не може да помага там. Да, този гад, като става нещо от Господ, това е нормално. Ами ако става голям проблем от човек, от държави, това гад. Много хора. Вчера дойде много приятели от Бургария. Иска плаща пери. Той е друг човек, той вика, аз има дрехи. Аз вика, ето Червено кръст, Сирийци посолство. Ими много хора, роднини сега в Сирийци посолство. Там ходи, помога. Много обичам като помога, само не знам как ще си служи на там. Това е трудно. Няма лекарство. Ами може на 24 час, има, един час има ток. Един час като додейдах ток, додейдах 2-3 минутки и спири. Пак додейдах или висока, или неска. Защото няма ток и няма нищо. Само се чаша, хора служи. Добре, как живеят хората там? Господ помога. Няма как. Как живеят? Как всички, като животни, извинявам. А с какво дойдохте? Не знам. Пеша. От Турция до тук, защото не дава виза. И така живот. Ето виж, като работи сериозно, аз съм всеки ден сутринта 7 часа отвори салон. Всеки ден. Събота, неделя? Неделя почива. Да. Само като отвори салон, една година няма почивка един ден. Аз съм 35 години фризьор. И баща ми фризьор, дядо ми фризьор. Искам и ще кажа, извинявай. Ето. Тази машина. На баща ми. Да. Аз очи с тази машинка. Да. Ето тази на дядо ми. Това повече от 90 години. Дядо ми също е бил връзка. Да. Ами да, само бреди няма машина за това, ти знаеш. Това повече от 80-90 години тази машинка.